Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод, както знаете, ще реагираме на новата песен на Ария Диона, която се казва Тарикат. Като преди да реагираме, както в предното видео, така и сега, защото много от вас се свързаха с мен в Инстаграм и ми казахте, че предното видео, което беше с пътя на Лидия, до сега ви е харесал. Затова тук също ще включа техния път от началото до сега. Така че нека първо да видим Ария Диона как са стигнали до мястото, на което са в момента, и директно да преминаваме към реакцията, защото нямам търпение. И ако искаме на рапове, ходите да правите трапове с хапове, не ми се отваряте, затваряте устите си, не се цупи, мацо, си пи. Почвам да редя и правя меките корави, аз съм таята, бързо стремите борави, храня ви обилно, защото сте ми слави, ако рапа беше шоу, викайте ми слави. Ще ти стеяте и стукам като харче, в легото да те мятам като зарче, как обичам да ми мъркаш котраче. Добре, надявам се да не съм ви отекчил много. Директно преминаваме към реакцията, защото нямам търпение да видя тия две луди жени какво са направили. Очаквам нещо размазващо. Надявам се да не ме подведат, така че да започваме. Правиш голяма хапка съм, не дей ще се задавиш, и явно свикнал си да ги върти жените. Обаче аз съм тая, дето те въртите. Това тук накрая, което беше след първия куплет, който спя Диона, малко ми се струва като от просто секс. Аз на тебе какво да кажа за лъжите. Съжалявам, че трябваше да чуете това нещо, просто нямаше иначе друг начин, по който да ви го пресъздам. Съжалявам за фалшивото пеене, разбира се. Та малко на него ми не помня. Иначе за сега почваме супер мазно, както и очаквах, и което много ми харесва. Аз обичам такива песни, които са супер мощни и мазни. Куплета започва доста странно на Диона, не знам това как ще свърши цялото това нещо. Звучи ми малко различно, има си го бруталния, мазен, избухващ елемент, който трябва да го има. И буквално вълнението ми става още по-голямо и нямам търпение вече да изслушам цялата песен, наистина. Познай къде идем и да те изпратя, защо
Тежко ти е леш, аз откакто тръгнах. Всичко би си дал само да се върна. Але-ле-ле-ле, чух четири капци. Това с нощи двете го изпяха в лайв. И още в момента, в който го изпяха, не знам защо, не знам от какво ми става. Обаче в момента, в който го чух това, нали, але-ле-ле, чух четири капци, още от него предполагах, че песента ще е точно такава, ще е мазна, ще е брутална, ще е наподобява, ще е лек тип кючек. И точно това, което очаквах с нощи, точно това получавам. И между другото, само нещо да кажа, за мен лично по-добре, че песента се казва Тарикат и се радвам, че са се справили на това заглавие, даже аз бях много за това заглавие, защото Давам те на друга е малко тип, почти всяка една песен се казва нещо там за другата, за предната, за поредната, така че Тарикат възпявано е в песни, но го е нямало като заглавие. Така че според мен заглавието е много, много добре. Но сега без мен да те видя как си, като те чака, вечно закъснява и като вярва, винаги ме лага. Много наивна и луда бях тогава, сега ме няма, давам те на друга. Времето ти вече отминава и аре, аре, отивай си с него. И вместо мене то да ти помага и да лекува болото ти его. Маля, тия двете са опасни. Да не говорим за това колко са хубави и двете. Нещо, което ми прави впечатление е, че и двете явно са... смисъл, това са жени, за мен двете, те двете, музикално и като гласове израстват много с всяка една изминала песен. Личи си, че или взимат, сигурно взимат някакви вокални уроци при някои, нали, имат вокални педагози, обаче се личи как се развиват и като гласове. В смисъл, Диона вече си звучи буквално си, тя си звучи като поп-фолк изпълнителка. Не усещам нищо раб в нея, макар че сигурно си в себе си, да това не може да го махнеш. Ария също много е задобрява, общо взето и двете за този дует са се подготвили да са бетон, да няма къде да ги бутнеш. А да не говорим и двете какви са брутални жени. Само не и как да спреш да ме желаеш и искаш да съм сет, а ти да бъдеш други. И всичко да ти давам без заслуги. Абе ей, момче, аре слизай на земята, цял живот ще ти бъда най-добрята. Хвана те, яче ме изпусна, дойдох сега сърцето да ти пръсна. Всичко ти е леш, аз откакто тръгнах, всичко би си дал само да се върна. Але-ле-ле-лей, чух че тари как си, но сега без мен да те видя как си. Като те чаках, вечно закъснява и като вярвах, винаги ме лага. Много наивна и луда бях тогава. Диона в това костюмче, екипче, дрешка, бюстиенце, панталонки, както искате така го наричите, и с тази руса коса. Диона задължително, според мен е Диона. Ако някой ти изпрати това нещо или сама гледаш, може да направи се руса, защото ще си брутално як рус. Много ти отива този цвят и много добре изглеждаш. Аз направо не мога да повярвам. Аз си им, че ще гледам различни човек хора. Ева за клипа и за човека, който е направил на Диона косата. Сега ме няма, давам те на друга, а времето ти вече отминава. И аре, аре, отивай си с него. И вместо мене то да ти помага и да лекува болното ти его. Джабана, джабана, уе, искаш ми якото туе. Само че няма да пипаш, само за мене ще питаш. Къде си бе, къде? Май без мене ти е зле. Искаш да бъда само твоя, но никой да не разбере. Диджея, хей, хей, вдигни ми баса. Ела да им покажем кой е класа. Като те чака, вечно закъснява. Слава на Бога, остават още малко секунди, защото това, ако беше в началото, ще да си изгубя всичките думи, които съм изгубил в момента и сигурно преди да продължа с обобщението след малко, ще ми трябва една цигара време да превъзмогна това, което се случи сам.
Диона, благодаря ти! И като вярва, винаги ме лъга. Много наивна и луда бях тогава. Сега ме няма, давам те на друга. А времето ти вече отминава. И аре, аре, отивай си с него. И вместо мене то да ти помага. И да лекува болото ти его. Добре, изгледахме видеото, чухме песната, а сега нека преминем към обобщението. Така, Ария и Диона са две певици, които аз лично изключително много харесвам и изключително много подкрепям. Особено, нали така, подкрепям това колко много се развиват и двете, колко работят, защото Ария буквално тя няма спирка, тази жена, откакто е започнала миналата година, но сега сигурно има толкова песни, колкото някои дебютантки нямат за 3 години, а тя ги направи за една. Това са две луди жени, събрани на едно място. То се вижда, нали, по клипа. Те са страшно брутални, яки мадами. Да не говорим за това. Това, което ми хареса, е, че песента е точно такъв тип, който трябва за лятото. Песента е супер летен поп-фолк саунд. Точно такива, каквито се пускат, слушат, и това ще гърми и по морето, и навсякъде, където се седите, във всяка една дискотека. Това е точно такъв тип песен, които трябва да се изкарват през лятото. Ето, примерно, тази песен, песента на Лидия Штрак, на Нелия и Денис Милионите. На кой още? Има още много, които са точно горе-долу такъв саунд. И това всъщност е вървежно през лятото, и не само през лятото, целогодишно, като цяло в дискотеките. Текста ми хареса, лек, свеж, ненатоварващ, не се заслушваш много да ги слушаш какво пеят, нали, да се вкарваш в някакви ти излишни неща, да си мислиш, боже, сега това какво е, онова какво е, това тук преживяно или онова не е ли преживяно. Това си една типична суперяка поп-фолк песен, лятна, за избухване, за купони, за партита. Даже аз нямам търпение, искам тия двете някъде, искам да имат участие заедно. Или просто едната да има участие, другата да е там. Искам да видя какво ще стане, като се изпее този дует. Тя даже Майария утре имаше някъде участие и ще представя дуета на живо. В момента бих дал всичките пари на света, за да мога да съм там утре, обаче няма как да станат нещата. Все пак нищо, ще гледам клипове. Харесва ми това, че Галин е отворен за идеи, и макар че, нали, Алфа, т.е. Галин е към планета, според мен, ако той не е искал Ария, няма как да направи дует с Диона, защото те са от различни компании, независимо че Галин е към Пайнер. Така че се радвам, че и двете фирми са отворени за разнообразие и за колаборации, защото според мен точно това нещо Ария и Диона никой не го очаква. Поне лично аз никога не се бях замислял, че може да е с нея. Чак на лайфа, като пусна Ария, и нещо ми светна, не знам защо, че е тя, май ръката ли видях или нещо чух, не знам. Но се радвам, когато експериментират изпълнителите и фирмите, радвам се, когато се правят такива колаборации между млади талантливи имена. Харесвам стила и на двете, много ми хареса видеото. Видеото наистина е невероятно, визите им са страхотни. Диона според мен трябва да се замисли и да мине към отбора на блондинките. Брутални са и двете песента, също много ми харесва. Нямам търпение, между другото, да видя как ще се развие тази песен. Нямам търпение да чета коментари, да гледам сторите, да видя хората какво коментират за нея. Ако песента ви харесва и реакцията ми също, разбира се, дайте палец нагоре на мен и на песента, разбира се, като я чуете. Чао и до следващия път, който ще бъде след 30 минути. Защото след 30 минути излиза Цветелина Грахич и Денис и отново ще седна да снимам. Така че ще се видиме буквално реакция по-късно. Така че ще се видим отново след малко. Като гледате тази реакция, аз сигурно ще обработвам другата на Грахич и на Денис и ще пусна с 1 час-2 закъснение. Така че ви очаквам след малко. Чао!